Виктория Капитонова сподели, че постоянно получава заплахи. Тя каза, че са й пожелавали да загуби живота си и сподели, че е една от малкото, която може да направи нещо извън рамките на нормалното. И каза, че е неизбежно заради самата й професия. Вие, какво мислите за Виктория? Харесва ли ви това, което прави?